Византия изпраща своя непобедим елит. Симеон го превръща в поле от кости. Годината е 917. Амбицията на цар Симеон Велики е безгранична. Той иска короната на Византия. За да го смаже, Константинопол мобилизира най-голямата армия, която континентът е виждал. Елитни легиони и тежка конница в желязо се събират край река Ахелой. Тук ще се реши съдбата на Балканите. Когато двете армии се сблъскват, полето ехти от оглушителен рев. Византийският елит се врязва в българския център като острие. Редиците на Симеон започват бавно да се огъват, да отстъпват крачка по крачка. Византийският командир Лъв Фока наблюдава от седлото си и вижда победата пред очите си. В еуфорията си той командва войските да нанесат финалния смазващ удар. Всички резерви напред! Но той пада право в капана на Симеон. Отстъплението е било перфектна примамка. Всеки метър калкулиран. В момента, когато разтеглените византийски редици стават най-уязвими, царят дава сигнал. Симеон лично повежда своята желязна конница в унищожителен удар по фланга. Атаката е като гръм от ясно небе. Сред византийците настъпват хрясъци, паника и пълен хаос. Българската пехота обръща отстъплението и армията на империята се оказва обкръжена, смазана и погубена. Летописите твърдят, че костите на загиналите са белеели по полето десетилетия наред. Битката при Ахелой е симфония на военния гений, короната на Златния век. В книгата «Великите български битки» ще застанеш до Асен и Петър в Тревненския проход и ще видиш как капанът му се затваря и ще почувстваш триумфа, който възстановява българската държава. Поръчай Великите български битки сега и притежава историята за най-грандиозната победа на България. Книга за стратегия, дързост и имперска слава, която отеква и до днес.